видите хак на Minecraft, каквато и да е версия. Аз изтеглям в момента един, той е моят си. Аз да ви покажа как се тегли. Отдолу в описанието ще има линк за сайта, от който е теглено. Аз все пак ще ви покажа откъде. Влизате си в интернет, в ваш браузър и пишете ми просто пишете Wizardhacks и ви излезе wizardhacks.com, Minecraft Hacks, Minecraft Mods и Minecraft Maps. Така, тук ви излиза това първоначалната страница. Тук са найтеглените хакове. И отивате тук на Minecraft и натискате, просто да вържите мишката и си избирате какво да се теглите. Mods, Tools, туториал, хакове. Аз съм сега с хаковете. Тискате на това с тегли и ви принася в тази страница. Тук си избирате кой да си изтеглите. Аз сега ще изтегля този, защото не въпрос не се избират. Влизам в този тук, ако искате гледате ключите, ако искате не, аз не го пускам. Натискате долу, той е прехвърля в една страница и тук сега трябва да излезе това. Аз съм изтеглил, затова няма да го. Ето тук, така, тук не кликвате нещо, изчаквате го. И ако хора не ви излезе нещо такова, ако не ви излезе тази страница, просто не си правите труда. Просто си го теглите и тук, ако сте за сопера, като мен, тук ще ви излезе. И сега затваряте всичко и просто от интернет си го пренасите на десктопа. Аз го имам този хак ето тук, ето го. Няма да го пренасям, това ще се стои така. Влезте си в Minecraft, не в Minecraft, ето това тук, не знам как се казва. Пишете процент в квадрата, процент и трябва да ви излезе roaming. Влезте си тук и натискате .minecraft, отивате на версия и тук слагате хаковете. Аз като да ще имам 3 хака, даже 4, но този се моя. Така, влизате си взимате този хак, който ви харесва. Значи, аз съм с този, това помагате, това да прави такова да се актуализирате рара. За процеса ви трябва WinRAR. Отивате тук и натискате Grey. Grey, както е името на хакът. Отивате, цъкате се изясна коча и натискате Nef и тук си направите нова папка. Трябва да я търсите, както се казва и хака, иначе няма да ви проработи. Или пък си го прехвърляте по този начин, както и аз го правя, защото просто не ми се пише. Трябва да ви излезе това, ако не ви излезе това, как не ви трябва, как не работи. Добре вече това не ви трябва да трябва да се го изключите и да ви го хака. Действително ще трябва да се тук и вече изключите всичко и влизате в Minecraft. Добре, така, зарвим. И да го преместим на геймплей. Окей, сега вие ще се видите нормално да преместим на геймплей. Отивате тук, където пише Edit Profile Version и си намирате кой хак искате. Просто аз ще натискам из профили и ето тук ми пише това за версията. Давате надолу, докато не откриете вашият хак. Аз имам 4, мисля, че имам 4, да. Имам 4 и си изберете на този хак, който искате. Аз ще натиснете този Play. Натискате Save профили и Play. Ще спра клипа, докато ви заради и ще свърнем тогава. И ето хора, отново сме тук. Ето така трябва да ви излезе. Хакът е само за онлайн. И тук си избирате в кой сервер искате да влезете. Аз имам само тези. Защото понеже изтриха Minecraft на няколко пъти и просто нямам серверите, които имам. Но иначе имах около 100
128 или 129 сервера. Имах някъде толкова в Майнкрафта и просто избирате в кой сервер да влезете. Аз ще избера този, да ви покажа, че става. Влизате си така и пишете логин. Просто влиза си в вашият Майнкрафт. Хората ми помислиха за Shadowflix, защото имам скина на Shadowflix. Да ви кажа, тук видях, че може да си сменяте скина, скинсет, името на скина. Сега да ви покажа как работи хака. Значи, ето тук просто цъкате с почтите, които са стръките нагоре-надолу, наляво и надясно. За да си изберете от тук, просто избирате ви така нагоре, комбат. Аз искам ето това, не иначе точно това и искам второто, за да ми се покажат, натискате Enter и ми се покажат какви хора има. Къде са хората? Аз този хак, като играя, например, в Skywars или PvP или нещо такова, избирам него, по принцип, защото се виждат къде са хората. И надявам се да ми каже на нашите приятели. Да, казвате ми си каквото искате. Това беше всичко от този клип. Надявам се да се разбрали какво съм правил. И ако сте харесали клипа, харесали, оставете споделите и ще си видим други път. До скоро!